Опа, ето ме и мене. Ново включване, драги приятели. Бръснати тъшаци и тях ще им ги навра в устите, да знаем. Приятели, тази сутрин с кафенцето да добавя малко информация към цялата тая работа. За какво се отделих аз от тая групичка? Ходят те по участие, батя Васко ги кара с личната кола и няма кой да плати горивото. Нали, те там говориха, че уж ми били плащали нещо, ама факт е, че аз над 300 кинта са вътрих с тия да ги развозвам с моята пълна кола хора и накрая обичат да се возят безплатно. Ето уредиха си безплатно возене. И то в кола с специален статут, приятели. Let's go! Мълчах, ама дойде време да говоря. Сега според вас как ги виждате работите? Слагаха ме в билборда, нали, когато ходихме по участията, и когато аз съм в билборда, редно е да получа някакъв хонорар. Освен това, че трябва да ми се плати горивото, нали, разбирате? Сега, когато не съм в билборда, да съм поканен, няма какви изисквания да имам. Обаче в случая с най-готината журналистка на България, чеченеца, заповядай, братко. Ето. Най-добрите. Нова телевизия, чеченеца. Този петък след 9 часа. Новите известни. Сутрешния блок Здравей България. Готови старт. Виждаме се. Оригинала. Всичките на... Чеченска сила. Гледайте чеченеца. Този петък след 9 часа по нова телевизия. Новите известни. Сутрешния блок Здравей България. От 2 участия имах в билборда. Са ме сложили. С моя рейтинг си правят реклама. После те някои там от всичките, не знам точно кой, си разделят паричките. Но факт е, че от тези години не съм слизал от екран. Това показва, че аз имам много да дам на аудиторията си, защото съм неизчерпаем източник на идеи. И батя Васко, той в Америка ги бере по дърветата парите. Ко да ви кажа? Такива работи. Обаче Господа гледа и си знае работата. Сега ги уреди да ги возят безплатно. Това е положението. Безплатното возене е на топ. С колата, пак да се повторя, със специален статут. Нека им е драго. Тук сме, приятели! На правилното място, правилното време! Let's go! За всички богати с здравите сърца, за чеченеца, за всички въздушни тази речи, четвърти вече, група. Аз така, понеже Volkswagen гори, нали, 5-6 на 100 нафта, а па с класата, нали, разбирате, тя гори между 12-14 на 100 на дълго бензин. И сега, понеже аз, нали, гледам поне като возиме, нали, аз се надявам поне да си ни покрият разходите, с икономичната кола, нали, на 6 на 100 дет гори нафта, Туарана. Обаче те толкова снагли хората, че даже по едно време вика, абе не може ли с S-класата сега? Добре, че не съм се навил да ги воза с S-класата, че
Ти още по-безплатно щеш да ми се върли. Ама те сега се уредиха, супер стана да ви кажа. Баш безплатно. Let's go! Нали разбирате защо го казвам сега това нещо, тая допълнителната информация? Защото тогава, ако го бех казал, аз тогава се замълчах умишлено, ако го бех казал, тогава вие ще вярвате, нали, бумти, рейтинг, всички викат, вау, животното, не знам какво. Ако го бях казал тогава, защо съм се отделил, дет не са ми плащали горивото, ще кажете, те казаха това, нали, както имаше такива изказвания някъде, защото аз коментирах по коментарите, правих. Обаче сега, като вече се вижда истината, и бате Васко добавя още материал към да се добие още по-добра картина към цялата работа, да разберете, че бате Васко е почтен и честен човек и не лъже. Това е. Let's go! Cuerpo Simoto! Cuerpo Simoto! Cuerpo Simoto! Ето го Васко Далаверата по случая Чеченица. Ще отиде за уточняване в прокуратурата за какво става въпрос, за чеченската мас, да уточни и да даде наново показания по случая Чеченица. Къде е животното? На топло, зад решетките, където му е мястото. Чеченица, животното, мястото му е в зоопарка. Абсолютно. Даже не е в затвора. Ето го Васко Далаверата влиза в прокуратурата. С бодра стъпка. Уникална вечер се прибрахме и завършваме този видеопъзъл с една маняшка закуска. Let's go!